Шашка не включили. Шашка не включили. Ти обичаш ли Исус? Не го обичай мене. Ами ти обичаш ли го? Не го обичай мене. Мрази го. Ами ти обичаш ли Исус? Не го обичай. Мрази го. Дошъл съм да прокълна човешката душа. Адски мъки да гори при мен. Така ще прокълна този стол, че като мине и седне някой нещастник, така ще го прокълна, че да не може да стане и ще погубя тези окаяни души, които гаждат на пътя си. Ставай, децата са сами. Ставай, децата са сами. Добре. И как да не става? Ти се напил и затова не искаш да ставаш. Напила съм ти пеем една песен сега. Дай ме и път ще видиш. Абе не дай да пиеш, тръгвай да си ходим. И как да не става? Ставай! И не става, ето виж само. Сега какво ще правим? И какво ще правиш? Аз седни при мен. Дай ми път ще видиш, ще викам лекарите сега. Ало, бърза помощ. Ви са тия къде идват тук, бе? Много сте хубави. Напил се не може да стане от стол. Какво прави с това, бе? Ти луда ли си, хвали си? Абе да, да ви жената да си върши работа. Ама виж, това е хубаво. И какво правиш? Малко кръвното от теб. Какво правиш? Ама с тебе ли съм в болница? Хайде, мълчи. Аз само се приберем, ти ще ядеш бойка. Какво съм не съм дал за това? Какво правиш ти?
Той вас да ви няма сета. Чакай, що викаш, бе? Стани от стола. Стани. Не отивайте си, рад да ви хване дано. Айде. Правиш, бе? Тебе, моля ти се, стани, че децата са сами у нас. Бе, айде. Какво да направим, че не става? Еми ти се напил и затова не Абе, не съм се напил. пиян си. Само Сега на какво? ще. Еми, какво си? Ни тук ти поеме на пет. Дай ме един път, че видиш една песен. Се ме би. Полиция? Каква полиция? Да съм се. Малки хора да ти го правят. Какво правиш ти, бе, тук, бе? Ай, бе! Какво правите вие, бе? Вие ходили ли сте? Абе, къдата за пари за хлеб ням ти як ли пишеш? Викай, бе! Взели сега аз го. Ми ти си пиян за това ме. Абе, чупи се. Давай, какво прави още? Какво си пие, бе? Не искам. Виж, това е хубаво. Сътвори, бой. Ора, бой. Se обяснява бати, чакай, има бати. Па вие сте полицаи, оправете се с него. На полицай ли си виновни? Айде се! Ора, бой. Чакай, бе, бати, какво съм ти направил? Нема бати, бе! Ора, бой. Спрете се, бе! Ние много не си вземеш. Мътните да ви вземат, да не отивайте си, не ми трябва. Не знам кой ще стане, само се приберем. Айде, ставай, ме. Виж колко бой съм ял заради теб. Ама престанете ме заплашваш, ставай. Ставай. Еми, айде, ставам вече. Ха, виж, ето очи ви. Ама ти луда ли си, бе? Елай, ма. Къв е то, къде па се? Ама ти знаеш ли кой е то? Напил се и не иска да става, моля ти се. Накарай го да стане. А що притесняваш жената? Ставай си отива, бе. Не, бе, бати, нищо не си смятал. При, бе! Ще чуеш, ма, аз този казвам, бе. А не ми давай нищо, бе. Що притесняваш тази жена? Деца ти сигурно няма какво да това. Ти си решил да пишеш. Чуваш ли, бе? Ставай, бе. Стига, бе! Ставай ли си, ходиш? Чакай, бе, брат, чакай да раз... Какво ти става, бе? Къв си ти, бе? Абе, чуваш ли, какво ти казвам? Ставай си, ти. Еко, бе! Моля, бе, тук притесняваш тази жена, бе, ставай. Абе, кой при... Ей, аз тебе ще фанем нека, сега съм пиян. Дай се жената не иска да правим повече проблеми, ставай и си отивай. Добре? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме, не ме да редиш, точно ще стреляме. Чакай, бе! Абе! Абе, ще настреляме, аз полиция. Момиче, ако остави, ще стреля толкова ме. Не, отивай си, отивай си, той че стане. Отивай си, леле! Ай, срещна ста! Срещна ста! Добре, добре. Ти луда ли си? Каква ли си? Тебе Мустафа, моля ти. Салам алейкум. Къв салам, бе? Добре, вече. Какво става? Не иска да стане от стола. Еми, ще се помолим на Аллах, ако стане, стане. Аллах. О, какъв е това Ахмед, бе?
матера! Анна! Олафа! Лаки се! Това Мухамед Али ли е, бе? Много сте грешни, чада, тогава не ми се вари. Ах и Мухамед да те вземе. Мухамед, аз да те преферам, аз тебе ще... Айде ставай, бе, знал ми е вече, ставай. Айде, оче. Това част седим тук. Ей, сега че викнем уния индианец. Люско ни чуме! Айде ставай, бе! Абе, айде ставай, чуеш какво ти говорим, бе! Ма 2 часа не може да стане. Абе, айде ставай, бе, чуеш ли, бе! Айде ставай, бе! Чего съм, бе? Абе, айде ставай, бе! Абе, айде, бе! Правим, бе, чакай, бе. Абе, айде, бе! Ама нито те познавам, нито нищо. Къде да отивам, бе? Абе, айде, бе! Абе, айде ставай, бе! Ами не може да помогна. Не можеш. Не отивай. Това път къде си го взема? Откъде си го взел? Ти не искаш да ставаш писнал ми е вече от тебе само Къде пиеш. са ти твои приятели? Ти са извънземни. Ей, че викнем една чародейка. Това паче родейка. Ама тя е много хубава. Ще взем да ти направи нещо. Няма да я викне. Ти да я викаш. Я. Внимавай да не направиш нещо на мъжа ми, защото после ще стигнем проблеми с теб. Айде, това си ти му. Много си хубаво. Ей, ти не казваш, че е хубав. Айде, първо. Айде, ти хубав, айде си отивай. Ти се ради, че дойдох да помогна. Айде, мъже, го си отиваш. Черна магия, викам всички духове. Ало, черна магия, седи. Виж какво стана сега. Знаеш ли колко пари съм дължен? Колко пари сте за това? Това си ни при мен. Айде, отивай си, няма да седиш при мен. За какво си изгонил сега жена? Те така. Айде, Как ставай. те така? Е така. Абе, Офи, сега. ами отнела се ние да ти правим една песен. Ма няма да ми правиш никаква песен. Не знам какво искаш. Ей, че викнем сега уния нашия комшия пастир. Само той може да то прави. Какъв пастир, бе? Айде, айде. Остава, пак се напива, приятел. Колко пъти се ни казва да дойдете на църква да слушате Словото на Господ, защото Словото на Господ е спасението. Нямаме време. Еми аз съм човек, не мога да ви помогна. Чрез мен Господ ще се прослави и трябва да дойдете на църква. Ми обещавам вече, че идвам. Трябва да дойдете, приятелю. Чрез теб ще спаси Господ цялото ти семейство. Ще дойдем. Трябва да дойдете на църква, наистина слушате Словото на Господ. Ами сега ще направим една молитва и чрез мен Господ ще го прави. Добре. О, Господи, Татко Небесни, изцели този грешен човек, Господи. Аз вярвам в Тебе, Господи, защото Ти ще го изцелиш, Татко Небесни. Моля се, Господи, помогни на всички хора и на техното семейство, Господи. Нека той да бъде изцелен в името на Исус. Айде, нова година! А там микрофон. Де си? Бог, който ги видял тук, аз и вече нека